Здравейте! Днес ще ви обясня за фазите на заболяванията и това е втората част. Биодекодиране – активна фаза и фаза на ремонт. Вече говорихме в предишното видео, че повечето заболявания проявяват симптоми точно когато навлизаме в фаза на разрешение на емоционалния конфликт. И как медицината възприема тези симптоми като заболяване и не като лечебна криза или настъпване на лечение. В биодекодирането трябва да сме наясно с едно нещо. Биодекодирането не е само да знаем какво означава даден симптом и каква емоция влияе на всеки орган. Нито е само проучване на родословното ни дърво. Биодекодирането е много повече от това. За нищо не ни служи да знаем, че причината за една стенокардия е семейен проблем, ако не знаем, че фазата на лечение на една стенокардия е инфаркт на миокарда. Това е от съществено значение, за да може терапевтите по биодекодиране да вършат добре работата си. По същия начин, не е едно и също биологичната латералност, когато една жена е в пълна плодовита възраст, от друга, която е в менопауза. Защото в този случай биологичната латералност се променя. И всичко обяснено преди това, ако не се познава, ако не се учи и ако не се практикува, може да е причина на лошо поставена диагноза или неправилно приложена терапия. Биодекодирането е анализ, с който се търси скритата емоция, при което емоционалният шок е повредил дадена тъкан или орган. Също така, нека ви уточня какво не се лекува с биодекодирането. Първо, отравяния. Второ, инциденти. И трето, вродени аномалии. Всички други болести, които не влизат в тези три групи, имат своите основни принципи за разследване на конфликта, който ги е предизвикал. Нека сега ви обясня основните точки на биодекодирането. Всяко заболяване се развива последният начин. Нормотония. От думата нормален. Това е нормалното състояние на нашето тяло. За да бъдеш нормотония означава, че нямаш никакъв симптом и твоят ден протича нормално. В този етап на нормотония нашата нервна система работи на два етапа. Първо, симпатикотония. Това е състоянието, което живеем през деня. Активно състояние, в което човешкото тяло реализира подсъзнателно различни биологични функции, като например процеса на храносмилане, биенето на сърцето ни, но не се осъзнаваме нито мислим за това. Всичко в нашето тяло работи автоматично. Човек е буден и е в едно състояние като на стрес, на борба, на бягство. Той е в очакване да се случат различни събития. Второ, ваготония. Това е състояние, което обикновено изживяваме през вечерта. Това е едно пасивно състояние, в което се почиваме. Биологичните функции, като дишането, стават автоматично. До тук разгледахме как протича едно ежедневие без проблеми. Сега да предположим, че изживявате един конфликт. Един извънредно силен емоционален шок. Тогава ще навлезете в следващият етап – активна фаза на емоционалният конфликт. Както ви казах, например във вашия живот имате емоционален конфликт, който изменя вашата нормотония, т.е. вашето нормално състояние, променяйки също вашият биологичен ритъм. Променя вашето храносмилване, вашето дишане, вашият сърдечен ритъм. Тогава емоционалният конфликт задейства началото на биологичната програма, която за вас е болестта. По този начин ви предупреждава, че нещо се е случило, че някой от емоциите не е изказана, че нещо ви наврежда и че трябва да го разрешите. И този емоционален шок въздейства на вашата психика, на вашия мозък, на съответните органи. Активната фаза на емоционалният конфликт е предоставен като стрес, като постоянно притеснение, заради конфликта, за това какво се е случило, какво сте направили, какво сте казали, какво са ви казали и постоянно си мислите за случката. В този момент при нервната система се появява едно постоянно състояние на симпатикотония. Целият ви ритъм на живот се е променил и може да имате безсъние, липса на апетит, загуба на тегло, ускорен сърдечен ритъм, високо кръвно налягане, ниска кръвна захар или увеличаване на кръвната захар.
Благодарение на този конфликт сте загубили емоционалното си равновесие. Намирате се в криза, нервни сте, тъжно ви е, ядосани сте. Тази фаза също се нарича студена фаза, защото по време на стрес кръвоносните ви съдове се свиват и като резултат от това имате студени крака и ръце, имате втрисане. От гледна точка на биологията, продължителният стрес в часовете на нощното бдение и притеснение за самият конфликт създават идеалната среда, за да разрешат конфликта. Емоционалният шок маркира в една определена зона на мозъка едно петно, наречено пръстенът на Хамер, който може да се види при мозъчен такт без контраст, като кръгове. Мястото на увреждането в мозъка се определя от естеството на конфликта, от силата и големината на конфликта. В нашето тяло, органи и тъкани ще започнат явно промените. В стресово състояние, т.е. симпатикотония, органите, управлявани от старият мозък, ще увеличат размножаването на клетките и органите на главният мозък ще имат намаляване на растежа на клетките. И в зависимост от силата на конфликта, симптомите могат да бъдат различни, като главоболие, разстройство, кръвотечение или някакво по-голямо притеснение. В следващото видео ще продължим по темата, за да можете малко по малко да разберете как работи биодекодирането в двете фази на заболяването. Аз съм Вили Маринова, терапевт по бионевроемоция и биодекодиране. Ако имате въпроси по темата, прочетете по-долу в обяснението на видеото. Благодаря ви за вниманието!